говорихме и нали помниш? Ох, Здравей! бебе, какво правиш? Нищо. Къде си ти? Сажата В спако. Търново. Ох, да ти изям джуките. Естествени са. Естествени са или са с хилорон? Нямат. Заклевай се! Заклевам се. На колко си ти любов моя тази На вечер? 20. Тази вечер. И за винаги. Не за винаги. До 6 месеца. До следващата година. Не, до 6 месеца съм на 20. Да. Какво правите вие? Как сте тази вечер? Нищо, събрали сме се тук на Сокче. Сами ли сте двете? Да. Искате ли мъж до вас? Айде чакаме та. Я. Ой. Обичам другата. Ти си Лейла от Алиекспрес. Между Какво си? Лейла ли? Коя е това? Той вчера се говори с Лейла. Ти си Лейла от Алиекспрес. Между другото, имат, нали в Ютуба ти, има, дето ми пееш и аз ти пея опера. Какво? Има ни на твое клипче, как ти пееш с един костюм син беше. И аз ти пея, тя се вижда и аз ти пея опера и ти пея една песен. Айде мани опера, айде опера. Не, сега няма Аз ще да пея. скрия ти пей. Не искам. Заклевам те на най-милото ти. Я питай, ще получиш ли пари? Ако получиш пари, ще пей. Ке получам пари, да, ке получам. Питай в Ке коментар. получам! Ще получи пари, момчето. Не ми се пей. Нище. Срам май. Сраме. Обича ли да сме гаджета, пита? Обичаш ли да сте гаджета? Да. Да. Може ли да дойдем в Търнова? Може. Заповядай. Ке спиеме ли заедно, бебе? Ще спите ли заедно, бебе? Вестник ще ти почита. Глупости говориш сега, те питам нормално. Да. Тази вечер. Ке ми правиш ли в леглото? Ах, какъв ли бях? Ритко, тя се едно, демек не иска секс. Демек, Ритко, демек, Ще има ли черно-червено? Глупости сега, много сте пратна интересни, демек, секс не. Не бе, Ритко, не. Демек, аз съм действена в ушите, да, Чудо. Демек, разбираш. Че не можем сега да гледаме стрима. Влез си, виж какво пише в коментарите. А ти искаш ли да дойдем при теб тази вечер? Заповядай. Тази вечер? Тази вечер, и утре вечер и всяка вечер. Шо ке правиме, бебе, аз и ти? Ще разхождаме по гледки. В гората. В гората. В гората, в планината, в гората, в темнината, ке се съблечиме. Не. Що? Не. Защо това е готино? Не, Ритко, прекаляваш. Прекалявам? Прекаляваш. Ти пък все едно не знаеш какво е секс. Не, нямам образование. Какво е прекаляване, когато това е дадено от Бог, природа, натурал? Съгласна съм, ама не и да нагледат 2000 човека. Няма да те гледат 2000... Ама чакай, ти искаш да кажеш, дека тия 2000 хора не знаят какво е хуй и путка. Не знам кой какво знае. Значи хуя е направен да влиза в путката. Путката е направена да приема хуй. Защо сега говорим глупости по време на Не лайв? говориме глупости, просто ти казвам, че това е създадено от Бог, ние да си го вкарваме. Един между друг. Не може. Защо вие хората не ви разбирам, това където се вкарва го разбирате за лошо и за странно? Не е странно. Странно, вие така го разбирате, чак говориш, не искам преди хората да говоря. Как не искаш преди хората да говориш, ма? Как не те е срам? Какво? Как не те е срам? Когато ходиш на плаж, като се събличаш по бански, не ли ти е срам? Там не. Тогава съблечи се и тука по гащи, това е също. Бански гащи е също и сутиен. Каква е разликата между бански и гащи и сутиен? Добре, с тебе вчера си говорихме нормално. Каква е разликата, отговориме между бански, гащи и сутиен? Няма разлика, едно и също. Тогава събличай се. Да, събличай се. Все едно си на плаж, давай. Не искаш малко групка. Все още съм мала, се лепвам на пара и не се замарам. Само си го барам.
Само Курви, кой рестарта. Оле, Боже, мирисна за вас. си го барам. Само си го барам. Добре бе, човек, дай да си говорим, остави коментарите. Кажи ми, на плаж като се събличаш по бански, не ли ти е тъпо? Дали какво ми? Странно, едно тъпо, дека те гледат хората гола по бански. Редко, дай да си говорим за нищо. Питам те, отговори ми. Дали ми гадно и странно? Да, ще те гледат хората по бански гола, събличена. Да, странно. А за какво се събличаш? Аз не се събличам, аз не ходя на море. Къде ходиш ти? Дома на базен? Да. А тя другата? И тя ходи на... Един Какво? момент само. Той така. Ало? Нищо ти? Я се маха бе, педерас! Какво? Добър вечер, как Как си? ма се начиям. Събличаш ли се ти по бански? Какво? Събличаш ли се ти по бански? Редко, защо сега такъв въпрос задаваш? Но ти много се правиш на умна. Вие такивите момичета, където се правите много наумни, много сте аш фикен. Като отидем на море, на басейн се събличаме, да. Еми не се правите на голямата работа, не се правите на духалки, като сте климатици. Гледай го. Така де сега всички хора искаме секси. Ти се ебеш и тя се ебе и всички се ебеме. Какво сега се правиме на умните? Така ти все едно дебора си. Като съм ходил в дискотеката, никога не съм пил алкохол, винаги с бутилката с вода до мене, а излезнах от нея, видя как е гола и как пие алкохол. И ти сега се правиш така. Ми не, за ти искам така да говоря. Просто бъди себе си. Не дей да ти пука хорското мнение. Яша. Той не ми пука на мен. Ми не ти пука, трябва отдолу да пука калашника. Много хубав татус. Много хубав татус. Те са много. Колко татуси роски имаш? 6. Къде? Чакай да ти покажа. Давай, покажи. Сме най-новата. Най-новата е хубава, добре. Те. Това е хубаво. Това ми Това е секси, фадър, секси, да, секси с татуировка. Да. Тук имам пак надпис. Това не ми харесва. И тук той е най-гадния и ще го махам. Толкова се. Какво? Толкова. Татуро си Чита. имаш. Няма повече. А чакай да ти видам ногтите. Не ми харесват. Някъде Защо да ти говори с тази папел, Щото се като коцка. Като какво? Като коцка. Какво е това? котка. А, като Като какво? Не, вака се коцка. Коцка се, вака, коцка. А, квадратни. Да, квадрат се, не харесва. А, ти обичаш само остри. Не, ни остри. А какви обичаш? Спорно. Порно ногти. Вие са порно ногти. Ето, да. Чакай малко. Вие са порно ногти. Не са порно ногти. Как не се сега? Признай си сега. Какво се срамиш преди хората тук? Аз говорих с тати, че напсува тати. Защо ти го Не напсува? съм чувал тати, ме. Каза педерас ли, какво каза? Ох, да му изям куреца, не съм казал за него. Тати добър човек. Ми тати добър човек и мен ме харесва да му бъдам взет тати. Добре. Не иска ли тати да му бъдам взет аз на тати? Искаш ли? Ми искам, ако ти искаш да се стискаш, искам. Той пие много ракия. И аз пиям с него, ке пиям со него раки, кога ти влезам во леглото, тати ке те направи. Ритко, не дей да говориш глупости, бе. Зошто бе, такъв съм малко да се смееме, малко да се Ама нервираме. тая вечер си малко груб. Вчера беше по-любезен с мен. По-любезен, защото тя не пее това опера и затова се дразнам. Не иска да пее опера. Ари попей му малко опера пък. Айде, ако ми пееш опера, ке се успокоям. Аре попей му да се... Няма да пия сега толкова късно вечер, вече ми се спи. Ако не пееш, дано да не видиш секс 10 години. Айде, убита. Иначе вчера псуваше някой за 5 години, сега не иска го качи на 10. Да, с тебе за 10, дано, дай Бог да не видиш 10 години, ако не пееш опера. Да, и сега ако пропие опера, ще се кажат тъс. Глупости са, тъспът. Нормално няма да стоиш без секс 10 години. Кой е тя жена, където седи 10 години без секс? Поне си бута пръстите в путката, ако няма хуй. Коментарите пишат, искам опера. Няма Аре попей малко, ма. Айде, бе, една опера. Няма да Айде. се назват.
То баш сега няма да ми се получи като... Махни се от камерата и... Викай, айде. Няма да се На показва. тебе много ти се получава. Добре, айде, не трябва да си показваш лицето. Я, айде, завърти се. Пи, опер. Ари, Айде и ти, айде и ти. Ари, дай, Ама аз той ще вика и показвам. ти. Аз не мога, аз ще показвам, пък ти ще се Не, криш. срам е. Не се срамувай, не се срамувай, аз те виждам като сестра, ти мене като брат, айде. Ари, ма Габи, напримо кейфа на Ритко, ма. Типа си, сега ми казваш името тук. Айде, мори Габи, айде. Няма, Ритко. Давам ти даже моята приятелка. Ако, да умреш за секс, да умреш. Ари, попей, дай. Виж, Що няма сега да ти се ма виждаш. кълнеш? Айде, ма. Само, че срамува се. Айде, нека пей сега, айде. Чакай, да те подпрем. Имам мокри гърпи около колата. Докарай мокри кърпи му дойде цикъл. Не, отцапа се тук в сладолет. Добре. Да. Ще разложим телефона на заряд. Много ми харесваш. Кой не я харесваш? Ти ми харесваш. Ти лъжиш. Вчера ме обиждаш. Заклевам се на моя син. Харесваш ми. Ти нямаш син. Добре, нямам син, добре. Нямаш син. Който няма син, секс да не види 10 години. Ритко, слушаш ли сега? Ще попей малко. Няма бе, чай си изпушат цигарата и ще изпия. Чакай тя да раздуха цигарата и ке пей. Аре, ние ще гледам дали има донейт. Айде, давай. Да. Искаш ли да станеме гаджета, ма бъди сериозна, Мори, шо личиш на Азис, бъди сериозна. Приличам на Ази. Не, бе, ти в коментара той ме обижда. Искаш ли да бъдеме гаджета? Аз и ти ли? Кой я? Ти и татко ми. Ти вчера си хареса с Лейла. Не, бе, С нея Лейла, се говори не много. става Лейла, фамилия Ти ми Калаш. изневери с Лейла, ти ми... Не става Лейла, изневери с семейството му е Калаш. Давай, айде, аз и ти да сме. Какво е това калаш? Курец, много питаш. Искаш да сме заедно сега да се целуваме? Много си Лош съм, защото не ми обращаш внимание на това, което те питам. Обращаш ми темата. Няма как да го правиш това нещо. Не съм аз тъп. Айде, давай. Казвай. Габи, пей малко, ма. Виж, тя пак Ритко, му ама казва. казвай за пари да ти дай за малко. Ама казвай, аз ще пия, ама да ти пращат пари. Да, ке пращат, ама ако ми бъде приятелката ти твоя гадже. Добре. Ще бъде, давам я. Давай ми, айде, ке целувам, ке пазвам, ке таковам, ке карам в Египет. Ама ти идваш тук, ама ти ще дойдеш тук, не тя да идва при тебе, нали? Няма как да стане това. Тогава аз не я давам. Аз за първи път чувам мъжа да ходи при жената вкъщи. Жената идва при мъжа. Няма вкъщи, тук наоколо просто. Няма. Някъде. Не, бебе, не. Айде, помисли си. Не, няма какво да мислям, няма да дойда. Къде биш? Той каза, че Македония седи живее в България. Македония. Беше казал в Бургас. На Бургас, глупост. Моди в Македония съм. Значи се бъркам нещо. Ще пееш ли малко? Почвам Ритко и да пращат, до нея да пращат. Чакай малко. Ке дойдеш ти, Мори, Македония или не идваш, Мори, ти? Ще дойда в Македония. Добре, бебе. Айде, пей сега ти, Мори, опера. Мухарем И Сербезовски. всички да пращат до нея. Да, айде, Мухарем Почвам. Сербезовски, айде. Няма да те гледа, майче. Чакай, че ми става смешно. Тя малко се притеснява, пък има много хубав глас, много хубаво пее. Айде, Мори, Дебора. Не, ти няма да ми казваш. Добре, айде 400 шева, айде. Не, тогава аз няма да му кажа. Не, казва се Габи, викай Габи. Дразни ме, докато почнеш ще ебам 10 кози. Айде, Габи. Почвам. Айде. Така. Обърни се на обратно. Не ме покажеш. Абе, човек, не. Браво, айде, браво! Ох, стана
много смешно. Защо? Достатъчно ли е? Не бе, айде пей сега, пей сега. Знаеш какво? Значи на предният си клип, де ти казах, че тук има с тебе, че беше с един син костюм, аз пях и ти пя. Дует правихме. Ще си да си правим един дует. Мори, остай го дуето, айде запали, а колата в зимата не иска да запали дизела. Айде, пали. Пали, аз дизел карам. Еми, айде запали, а ти и скъса мотора. Айде. Защото притеснявам се, толкова хора не гледат. Нямаш достатъчно това коломатор. Айде, пей. Дай да пием двамата, на медито нещо да пием. Айде първо ти, айде. Не, срама, наистина ме. Обичам те, искам твоите ръце. Обичам те, искам твоите ръце. Обичам те до болка и аз без теб не мога. Обичам те, разбери, това е моята вина. Ще казвам всичко сега. Обичам те, Айде, ти сега. Точно с песен я пя, оня път. С костюма. Да, айде ти сега, пе. Само, че стана тогава си да играеш. Да, айде ти сега, да. Ти, айде. Айде, чакай си да пуша цигарата, ти си говори с жена си и ще се присъединя. Я дай Ти само... дори да почнеш да пееш, ще имам 10 кози. Сега. Виж колко ми остава. Айде, тръгай. Айде, шмукай да видам. Айде, шмукай. Няма. След малко. Мори, шмукай, айде, не се срами. Аз говорих с тати напред. Още говори с тати, дали ще я пусне в Македония. Говорите с мен, айде. Няма да я пусне в Македония. Ами тя, ако иска, кой трябва да го чува? Никой. Тя си решава, голяма е. Ама аз тръгвам с нея, трябва да намериш някой твой приятел. Нека вебавам двете. Какво? Викам, тръгвам с нея, викам. Мерси, кумба, брат ми. Нека ве думкам двете. Какво ще ми търсите вкъщи двете? Не трябва да намериш някой твой приятел. Не дигай, моля се. Ако ве думкам двете, тогава можеш да дойдеш. Стига сега тук се Еми какво ми търсиш ти вкъщи, ма? Не, аз ти казвам някой приятел да ме намериш. Не искам да ти намирам приятел и не искам да ми идваш ти вкъщи. Ама аз не ще да идвам до вас. Ми няма да и какво да ти търсам приятел, намери си сама. Хубаво. На. Ти каза, че тя като попееш ще се успокои. Ще се успокоиш. Що не се успокояваш? Но не може, ти не искаш да идваш в Македония, какво ще търси тя да идва с тебе? Ами ние сме дупе и гащи. Значи ти ако се жениш и тя ще се жени с теб. Намери мъж. Абе, вие улай сте сварно, бе. Вакви луги аз немам да ги разберам. Не мога да ви разберам, вие не сте добре. Да? Как може така, бе, ти да си... Трябва ти семейство тебе в живота, бе. Как може ти да се затваряш с твоята приятелка и заради нея да не ходиш на никъде? Кажи го. Сажата Кажи спако. го. Какво да и го кажам? Тя ако си нема живота, ако не си се обича самата себе си, ти какво трябва да му правиш на нея? Да не му си майка, да не му си баща. Заминава утре за София, казвам. Абе, каква София да занимава? Вие май сте лесбейки, Боже да пази. Не, да пази Господ. Ми да пази Господ, толкова пък ти ако искаш да си ходиш някъде в Германия и театри, трябва да идват с тебе, Боже Господ. Шегуваме се, бе, Ритко. Как ти Няма каква шега, знаеш, самата? шегата е половин истина сега. Каква шега? По принцип сте такиви, ако трябва някъде да ходиш, трябва и нея да я вземеш. Шега. Шегуваме се. Не го кажавте сега вие на шега, това си истинските думи. Сажата спако. Шегуваме се. Няма шега тук, няма шега. Вие спиете и двете, кой знае Бог да пази какво правите. Стига глупости сега. Няма глупости, вие сте такиви, правите нещо и докато точка въпроса, край. Много лошо сега. Що не обиждаш без да напознаваш? Защото твоята приятелка ме дразни. Какво ми търси тя в моята къща? Няма да я ебам нея? Тя се пошегува, бе. Няма какво да се шегува с мене. Това е истина, няма шега. Тя се пошегува. Дай да видям дали се пошегува. Дай да чуем да говорим с нея. Пошегува ли се? Да, шегувах се. Шегува се. Аз не съм казал, че идвам у вас, казах, че трябва да дойда и аз в Македония. Няма какво да търсиш, ти дойди други път, без нея. Щом си казал, добре. Идвай сама, какво трябва с нея да идваш? Каза добре. Прав съм или не съм прав? Така.
Прав си, прав си. Уште ја пуши цигарата? Моля? Уште ја пуши цигарата? Дали тя пуши цигарата, изпуши я? Ами ајде да пей. Няма да иска вече. Ми тя се обиди вече. Ами да се обиди са, ако да му правим, да върви да спи. Ритко. Нема да пее, ајде, ако не пее, ајде. Лека нощ, ајде.